Мили хора, които четете оценките в Супердок, към вас се обръща. Искам да знаете, че наистина мануалната терапия прави чудеса. И това ние сме го доказали. Ето тук виждате как е преди. Само след една единична терапия в сакроилиачната става човекът се е изправил. Ето за сравнение. Преди и след. Но, за съжаление, ние вълшебна пръчка нямаме. Това нещо ще иска да се връща назад и ако вие не полагате усилия, ако не носите колан, както вие ви инструктираме, ако не правите упражнения, ако очаквате за 2 седмици, 3 всичко да ви мине, няма да стане. Поне 2 месеца трябва да се възстановят тъканите и се очакват усилия от вас. Ако няма да можете да правите усилия, по-добре този скъп преглед, който е много специализиран и много информативен, просто не си харчете парите да го правите. Тук подходът е много по-различен от на всички останали места, защото нашите ръце виждат най-голямата част от информацията. Благодаря ви за вниманието!